този тип медия пасва много добре тук. Ето, светваме. Управлението от волана е запазено. Медията разполага с навигация, CarLink, Google, YouTube. Имаме CarPlay, може да сдвоите телефона си. Там ще излиза всичко от контактите на вашия телефон, Waze. Ако имате приложение за музика, също ще работи. Имаме визуализация на климатроника. Инсталирали сме камера за заден ход, която в случая е подаръчна, но за паркиране определено върши работа. Имаме визуализация на парктрониците. В общи линии това е. Надяваме се, че клиенти ще останат много доволни. Наистина всичко става доста добре тук. До нови срещи!